Събуждали ли сте се някога в стрес, все едно ритате нещо, точно когато заспивате? Днес, освен тази реакция, ще ви покажа къде точно се намира мъртвата точка на очите ви и как така мозъкът ще пренебрегне всички останали ваши органи и дори желанията ви само и само да се защити и да оцелее. Защо е такъв егоист и какви други страховити тайни крие тялото ви, без изобщо да подозирате? Останете до края на видеото. Хипнагогия. Лягате да си спите. Точно когато сладко се унасяте, тялото ви изведнъж се разтърсва, все едно от токов удар. Рязкото движение на краката и цялостен спазъм на тялото ви са по-тежките форми, докато лекото измрънкване от типа е по-леката. Просто няма как да не сте го изпитвали поне веднъж в живота си. Това нещо се нарича хипнагогия. Обяснението за това стряскане на тялото е, че при заспиване честотата на дишане пада, пулсът се забавя и мускулите се отпускат. Понякога мозъкът ни интерпретира тези сигнали като предвестник на смъртта. Затова пуска шок през всички органи и мускули с цел да ни разтърси и да се опита да ни спаси. Има хора, които се събуждат, чувайки все едно силен гръм, причинен обаче изцяло от мозъка. Не е болезнено, но събудилия се изпитва паника и страх в първите моменти, вкарвайки в системата адреналин. Учените все още не знаят защо мозъкът ни прави това. Тялото ни постоянно умира. Само до края на тази моя реплика, която ще отнеме 9-10 секунди, в тялото ви ще умрат 15 милиона клетки. Бум! Готово! 15 милиона, чао-чао! Математиката показва, че ние губим средно между 50 и 70 милиарда клетки всеки божи ден. Спокойно, те не изчезват току така, ами постоянно се подменят. На практика, на всеки 6-7 години, тялото ни се обновява генерално с нови клетки. Тоест, вие технически сте нов човек. Наскоро учени откриха, че процесът по тази замяна, след 28-та ни годишнина, става все по-неефективен с времето. Буквално от тази възраст сетне, тялото ви започва бавно да умира, защото клетките в него се заменят все по-бавно от организма и то с все по-несъвършени копия. Това, скъпи приятели, се нарича процес на стареене, който си е заложен в ДНК-то ни. Изгаряща киселина. Всеки ден стомахът ни произвежда между 2 и 4 литра силна стомашна киселина. Ако сега можем да вземем 100 грама от нея и пуснем вътре едно бръснарско ножче, ще видите как то напълно ще се разгради само за няколко часа. Да, истина е. Стомашната ни киселина е доста силна и дори спокойно може да премахне ръжда. Как тогава обаче не разгражда стените на стомаха ни и човешкото тяло като цяло, щом е толкова силна? Ами стомашната стена е изградена от специални клетки, които макар и издържливи, все пак трябва да се обменят на всеки 2 седмици, защото киселината изяжда и тях. Така стомахът ни се защитава от самоунищожение и благодарение на този процес ние разграждаме храната. Може би някой от вас са имали така известните киселини или пък рефлукс, при който всичко нагоре по трахеята направо гори. Изпитва се ужасна болка. Всъщност, точно тази болка е причинена от стомашни киселини, които пътуват нерегламентирано нагоре по тракта. Скъпи приятели, промокодовете за OZON.BG си отиват, но може да пазарувате с моя афилиейт линк и така също да подкрепяте канала. Цъкнете на първото линкче от описанието, той ще е активен 30 дни. Нищо друго не трябва да правите. Благодаря ви. Проприоцепция. Все по-често започва да се опровергава идеята за само 5 сетива на човешкото тяло. Всъщност, знаете ли кои сте? Я ги избройте долу в коментарите. Учени спорят, че например и усещането за околна температура също е сетиво. Но знаехте ли, че наскоро се заговори за официално разпознаване на едно по-специално усещане? Това е проприоцепцията.
и се дефинира като познание на мозъка върху габаритите на собственото ни тяло и съответно знанието какво прави всеки един от 600-те мускула в нашето тяло. Така вие винаги знаете къде се намират частите от тялото ви спрямо другите, дори и с затворени очи. Пробайте да плеснете с затворени очи точно пред вас, но преди удара да спрете ръцете си. Гарантирам, че ще са на около сантиметър една от друга. Точно това спиране с затворени очи е благодарение на проприоцепцията. И ако си плеснете ръцете, да знаете, че тя може би леко ви куца. Затова пробайте с нещо по-лесно. Докоснете носа си с затворени очи. Сляпа точка. Във всяка една секунда от нашето раждане, очите ни имат по една мъртва точка, която постоянно се компенсира от мозъка ни. Тя се намира точно там, където е разположен очния нерв, но се компенсира от сложни проекции, за да виждаме нормално. Искате ли сега да усетите къде точно се намира мъртвата точка на окото ви? Нека ви покажа два експеримента. Затворете дясното си око и с лявото гледайте червената точка. Започнете да приближавате бавно устройството, от което гледате към себе си. Ако гледате на телевизор, просто се приближете към него. В един момент ще забележите, че синята линия няма да е прекъсната, ами цяла. Реално обаче мозъкът ви я запълва и в момента ви лъже, че е цяла. Ето ви още един експеримент. Приближете устройството на около 25 см от лицето си. Затворете отново дясното си око и започвайте да гледате цифрите от 1 към 2 към 3 и така нататък. Забелязахте ли, че между 4 и 7 тъжното емоджи изчезва? Точно там, скъпи приятели, на където гледате в момента, се намира мъртвата точка на окото ви. Пишете ми долу един коментар, дали я усетихте и вие. Супер сили на окото. Несъмнено зрението ни е едно от най-важните сетива. И макар да не е най-усъвършенстваното в животинското царство на планетата ни, техническите показатели са доста впечатляващи. Ако само едното ни око беше дигитална камера, то щеше да се равнява на 576 мегапиксела. Може би след някоя година Samsung сигурно ще ги мине и ще се рекламира така. Шегувам се, но двете ви очи общо правят 1152 мегапиксела. Реално ние виждаме всичко около нас в резолюция от 16K. Тоест, когато излязат 16K телевизори, това ще е горният лимит за окото. Няма да има смисъл от повече детайл, защото просто няма да може да го видим. Сега, както знаете, тепърва навлизат 8K, следват 12K и може би след около 20-тина години телевизорите ще стигнат своя връх от 16K. Нататък просто ще е безсмислено. Защо окото ни е по-добро от най-скъпата и професионална камера? Вече разбрахме за мегапикселите, но знаехте ли, че най-впечатляващото нещо на окото ни е така известният Dynamic Range? Това е способността да виждаме детайл както в сенките, така и в светлите райони. Ако сте забелязали, добрите камери имат около 15 стопа Dynamic Range. Това означава, че във вашето видео, ако искате да виждате добре какво има в сенките и тъмните части, то ще трябва да поизгорите малко небето или пък по-светлите части. А обратното е, ако искате пък да виждате супер небето и облачетата, то тогава в тъмните ще губим малко детайл и ще са прекалено тъмни. Човешкото око обаче вижда идеално и в двата случая, защото разполага с 21 стопа Dynamic Range. Камерите ще имат още много хляб да изядат, докато го догонят. Искате ли да ви покажа един много прост трик, ако се мъчите да видите нещо по-ясно? Съберете пръстите си на юмрук, като оставите една малка пролука, през която да виждате. Докоснете го до окото си, затворете другото и започнете да се фокусирате за около 5-6 секунди. Ще видите как всичко става по-ясно. Това се получава така, защото затъмнявате обстановката, зеницата ви се разширява и така влиза повече светлина, съответно и повече детайл. Ако искате постоянно да научавате такива интересни неща, то абонирайте се за канала. Или пък си вземете някои от книгите ми. Най-новата от които е 50 невероятни места в България. Линкчета към всички тях оставям долу в описанието. Благодаря ви!
Мозъкът ни е егоист. Всички си мислим, че ние решаваме какво ще правим с тялото ни. Че ние определяме какво ще се случи. Че душата ни, както се казва, командва. Че тя е шефът. Ще трябва обаче да ви разочаровам. Мозъкът поставя себе си на абсолютното първо място. И ще се защитава до край, дори това да означава да убие голяма част от останалото ви тяло. Ако вдишате пушек в средата на горяща къща, то мозъкът ви ще накара мускулите около белите дробове да се стегнат, за да затрудни и дори да спре дишането. По този начин той ще се предпази от токсини. Същото се случва, когато навлизаме в хипотермия. Мозъкът ще ограничава достъпът на кръв до крайниците ни, за да предпази по-важните органи, но в крайна сметка и себе си. Следващата стъпка при хипотермията е да ни приспи. Нали, за да запази енергия и да се поддържа жив. Все пак наистина, той контролира всичко. Дори това да означава да пренебрегва вашите желания в определени ситуации. Можем ли да преядем? Мозъкът ни разполага с елементарна система, която обаче всеки път ни пази от преяждане. Реално, ако не беше той, сигналът от стомаха ни, че е претъпкан, би дошъл прекалено късно. Няма как да не сте усетили, че с всяка следваща хапка след определен момент, храната някак си става все по-безвкусна. Реално тя си има същия страхотен вкус, но мозъкът ни притъпява леко сензорите, за да ни накара лека по лека да спрем да се храним. Има обаче храни, които умело го лъжат и една от тях е пърженият картофен чипс. Често няма да усетим и ще изядем един цял пакет. Като след това, първо ще съжаляваме заради калориите и второ, изведнъж ни става тежко и гадно в стомаха. Тогава вече е късно. Мозъкът ни е бил излъган и сега сметката ще трябва да бъде платена от стомаха и от черния ни дроб. Какво става, когато ни е студено? Забелязали ли сте, че когато ни е студено, ходим по малка нужда по-често? Спокойно, това не означава задължително, че настивате, както е народното поверие, нито пък трябва да се стискате. Реално това често ходене на тоалетна също е причинено от мозъка ни, който, когато усети, че температурата около нас пада, започва лека по лека да подготвя организма ни, дори и за най-лошото. Вие нямате контрол на това. Както вече казахме, мозъкът си взима решения, които са си в негова полза. Усети ли, че премръзвате, кръвта автоматично се пренасочва към по-жизнено важните органи и едни от тях са бъбреците. Реално това наистина ги предпазва, но и ги кара да работят по-усилено и по-често да изхвърлят на събралата се урина. Та затова, скъпи приятели, когато ни е студено, ни се ходи по-често по малка нужда. Очите ни издават. Старите хора не напразно казват, че очите ни са прозорец към душата. Знаехте ли, че очите ни физически могат да ни издадат, когато харесваме нещо или пък изпитваме симпатии към някого? Когато спрем погледа си върху нещо, което мислим за красиво или пък таим положителни чувства, зениците ни се разширяват. Това действие е контролирано от симпатиковата нервна система и нищо не можем да направим по въпроса. Разбира се, обектите ни на интерес могат да бъдат и неодушевени, като автомобил, например, но най-силни са към човек, в когото сме влюбени. Ако искате да разберете дали някой ви харесва, просто наблюдавайте очите и погледа му. Предвестник на бури. Абсолютен мит е, че само старите хора или пък тези с травми усещат болка при влошаване на времето. Всеки един от нас може да изпита дискомфорт или пък схващания точно преди да настъпи буря. Тялото ни, скъпи приятели, усеща падането в атмосферното налягане и регистрира тази аномалия в най-чувствителните части, най-често ставите, като болка. Ако усещате болка в коленете, без да сте ги претоварили, главоболие или просто слабост, това може да означава, че идва здравдъщ. Това си има научно обяснение и то се нарича инфразвук. В природата той се причинява от бури, земетресения и тъй като частотата му е под 20 Hz,
може да пътува на дълги разстояния, без да се поглъща. Частотата на трептене на някой от органите ни е между 2 и 18 Hz, което напълно съвпада с тази на инфразвука. Особено, как да кажа, неприятни могат да бъдат трептенията между 7 и 8 Hz, защото това е частотата на нашия мозък. Ако наблизо има буря, която причинява трептения в тази частота, то тогава много хора може да ги боли глава. Котрето ли се оказва най-силният пръст? Знаете, че в пръстите на ръцете и краката няма мускули, нали? Сигурен съм, че сега много от вас опитват да ги стиснат и да проверят дали наистина е така, но ви уверявам, че пипайки, например, тук или тук, усещате единствено кост, дебела кожа, сухожилия и мазнини. Няма мускул. Всъщност, мускулите, които задвижват пръстите ни, са разположени в дланта и предмишницата. Интересен факт е, че котрето ни винаги е подценявано, но ако го отрежат, губим 50% от силата на захвата ни. Рязкото изправяне. Малко хора знаят, но едно просто изправяне на два крака от легнало положение оказва доста сериозен стрес на организма ни и нервната система е тази, която ни предпазва от припадък всеки път. Благодарение на гравитацията, когато скокнем от легнало положение рязко, кръвта ни се събира в краката и така кръвното налягане рязко пада. За части от секундата обаче, специални рецептори улавят това понижение на кръвното налягане и чрез нервната ни система изпращат импулс към сърцето да бие по-силно, за да възстанови кръвопотока към мозъка. Така се получава недостиг на кръв в мозъка и затова на много хора им причернява и дори някои припадат. За това експерти съветват от легнало положение първо да седнете за около 10 секунди и чак тогава да се изправите на крака. Така ще предотвратите стреса към сърцето си. Та, това беше за днес, скъпи приятели. Надявам се видеото да ви е харесало и ако е така, може да го оцените с един палец нагоре. Пък ако желаете, ударете едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира ей тук някъде долу. Абонирайте се супер бързо и лесно за канала чрез кръгчето с моята снимка, е тук горе, и не забравяйте да биете една камбанка, за да получавате известие, когато кача нещо ново. В случай, че разполагате с още свободно време, което искате да запълните с знания и факти, бързо натиснете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!